уважаеми зрители! Вие сте с кулинарното предаване Готварница ЦБА и днес не сме на гости, а имаме гост-готвач. Всъщност господинът, който ще ви представя, не е професионален готвач, а напротив, един любител, който обича да кулинарства вкъщи. Здравей! Би ли си представя на нашите зрители? Значи казвам се Сашо Станчев, представям се аз, защото това девойче до мене, съжалявам, че трябва да казвам госпожа, но така се казва в Европейския съюз. От 5 години се познаваме и готвим, но се ми бърка името. Затова казвам, че се казвам Сашо Станчев. Добре, господин Станчев, бихте ли си представили, освен като кулинар вкъщи, с какво се занимавате? Ами, в момента работя в Министерството на земеделието и храните. По образование и професия съм агроном. Аз поне приветствам това, че го кръстиха това Министерство на земеделието и храните, защото нещата са толкова вързани, а министър го доказва всеки ден. Добре, ще говорим след малко за това. Само искам да кажа на нашите зрители, че ти си голям спец в подправките, така че когато правим нещо с подправки, ще те помоля да разкажеш малко повече за определените доста време се занимавахме с подправки. Така, от няколко години съществува предаването, но сега е вече в интернет пространството. С тебе сме готвили не веднъж и днес ще направиш 2 рецепти за новите ни зрители. Една салата и едни пълнени гъби, които нашия екип много харесва. Каква Аз също ги харесвам много. Каква салата си подготвила? Ами първо да кажа, че всичко, което го правя, съм го опитвал. Освен мене са го опитвали и други хора. Чак пък бурни аплаузи не, но всички бяха доволни. Това, което ще направим като салата, по принцип мисля, че тя се казва пролетна салата. Аз съм се кръстил от салата Фернандел и то защото преди много години, когато я правихме за пръв път, гледахме един филм с Фернандел. Беше много вкусно, знам, че имаше и някаква водка. Тя е съвсем елементарна салата, никаква термика няма в нея, само едни зеленчуци, които се нареждат, после се смесват, после се украсяват и после се кана зрае. Ще разберем какво се случва. Започваме с салата. Значи, това, което ни трябва, го виждате тук е на няколко стръка чесън, и на краставичка, и на маруля, репички, 2 яйчеца, малко маслинки и има малко цедено мляко. Значи, цеденото мляко е като една спойка на всички тия неща. За разлика от други такива пролетни салати, в нея няма лук. Това е интересното. И копър, естествено. Накрая ще сложим копър, за да станат по-свежички нещата. Хайде да започнем така, с кое? Значи започваме с чесънчето. Ето така, да. Първо трябва да ти кажа, че дъската е превъзходна. Аз като я видях най-напред в интернет, помислих, че е мината през циганскарата. Много добре изглежда. Сега ще сложа само бялото на чесънчета. Ще стане малко... Които готвим се от магазина Лиса, за което им благодаря. Браво! Много обичам и уважавам да готвя в такива хубави съдинки. Нека да кажем, че ние сме професионалисти и аз абсолютно. Значи, да режем готвачите. Така и не мога да го направя този номер, все още са цели пръстите. Това ще стане малко по-наедро, да не се притесняват драгите зрители, защото това е силата тук. Ние ще го сложим в цеденото мляко после чесънчето и то ще си пуснем и ризмичката вътре в млякото. Аз мога ли да ти помогна? Да. Значи краставицата, както сме си казвали много пъти, винаги ги белим. Ако имаш и вълшебно нощче за белене на краставици, още по-добре. Ами аз честно казвам, не ми е много удобно. На мен ми е удобно, защото става бързо. Така, сега това, което правим, слагаме чесънчето в... колко много чесънче, каква свежа пролетна експлозия ще настъпи в един момент. Леко ще го натиснем. Малко ще го накиснем. Да, нещата стават за опитване, да. Сега, драгите зрители, колкото и да им говорим, че е вкусно, те не могат да ги опитат, но колегите ще ги опитат. Сега ще сложим малко солчица. Казва, че това е била от най-полезната. Даже чух, че напоследък се започнали да разфасуват и на кенийска сол. Била кафява, синя, не знам се каква, някакви такива разцветки от някакво езеро в Кения. Пак го разбъркваме малко. И ще сложим 2-3 капки зехтинче. Малко. Така, съвсем малко. Цеденото мляко е достатъчно влажничко. Така. И ще го разбъркаме и ще го оставим малко да поседи, да попоеме миризмицата, докато ние се занимаваме с другите зързавачета. Другите зързавачета се режат на купчета, включая яйцата. Те не, че са толкова зързават, но понеже сме в пост, ще ги кръстим и тях зързават. Да, съжалявам, че не мога да го направя толкова бързо. Винаги съм им завиждал на тия готвачи. Това, че ще станат неравномерни парченцата
Дадено, то все пак е някаква салата така. Това е салата. Как беше? Фернандел, да. Това, което помня, значи тук ги слагаме вече в голямата купа. Какво помниш? Разкажи за тая салата. Откъде? Това го помня от времето, когато бяхме студенти, бяхме в Пловдив, бяха едни хубави години, началото на 80-те години. Пловдив си имаше една атмосфера, която все още тук там се усеща в Пловдив. Но всички приятели от Пловдив, здравейте. Но тогава някакси бяхме малко по-млади. Брадата беше както обен също, но много по-друг цвят. То казват хората, че мъжът като започнал да остарява, растителността се измесвала от темето към брадата и носа. Да. Така продължавам по това съборя с каза. Това, което се сещам от това време, че веднъж обхванат от първоначалната така... Сигурно е било, защото е било пролет. Не знам защо, но тогава някакви кулинарни изблици в мене. И реших да направя една такава салата. Аз наистина направих много хубава. Затова даже ми разказваха и колегите след това, защото по това време, дали заради пролета, дали за друго, бяха изкарали ни хубави шишета водка отвънка по главната улица на Пловдив. И тази салата я готвих с работна чаша. Нищо лошо в това да готвиш една салата с работна чаша. Лошото е, когато не помниш точно вкуса после на салат. Идеално. Идеално, но искам да оставим мъничко сгоре за украса. Това ще го сложим. Обичам така. Хубавото на тия рецепти, които и ви правите, аз го гледах в интернет това, което правите, преди да дойде, не се подготвя нещо, че всички тия салати, пък и тия естия не са точно премерени. Аз затова обичам да готвя по този начин, защото примерно може да сложиш 2 марули, може да увеличиш дозата на краставиците. От това салата няма да стане по-лоша. Да. Напротив, ще стане повече. Тоест, ако изненадва, ще се появят още 2 гости, които обичат да мезят с такава салата, може да разширите нейното количество. Да направи повече от сосчето. Много хора вече го предпочитат, между другото. Преди беше традиционна салата само с откъсена. Нали се научихме и да употребяваме една хубава звучна дума дресинг. Да. Ето така, като ги сложим тия неща. И сега яйчецата, които ги кръстихме и тях зеленчук, сега секунда само, малко ще го по-бърша и така. Значи, чак толкова ще направим естетично нещата, но все пак малко от малко. Така. Ще нарежем и... Накрая ще сложим малко да поукрасим. Яйчецата са твърдо сварени. Може и малко да се поразчупят, но това, че ще ги направим по-наедро, няма да нас бърка за салатката. Забравих да ти кажа, че имах специален уред за рязане на яйца, но ти ги правиш на дребно. Ще ги направим на дребно, да. Просто трябва да се усетят вътре в салатата. Да, и по-точно да бъдат разпределени навсякъде. Значи, аз пак да кажа, аз много обичам неща, в които се слагат повече неща. Просто съм много голям фен на Мечо Пух, който казва колкото повече, толкова повече. Тук не нападна едно яйчице, но масата ни е достатъчно чиста. Да благодарим за тия условия, които са ни предоставили хората. Аз съм особено щастлив, пък и на фона на тия шишета зад мене. Какво повече му трябва на един човек, за да се вдъхновява? Може да вино за някой за второто ястие? За второто не знам, но когато му поканеш някой път, като сготвим някаква по-така сериозна мръвка, тогава ще се обърнем и ще си вземем едно шишенце отзад. Така, само тук ще сложим малко маслинки. Така, това ще го объркаме. Така. Мисля, така. Това ли е за бъркане? Я да видим. Бях ти под лъжица има там. Видях това дървеното и сега ще го пообъркаме с това дървеното. Значи, тук какво трябва да сложим? Трябва да сложим солчица още, нали така? Солчица, да. Ще сложим солчица. От много полезната. Ще сложиш ли малко зехтин или само с... Сложим. Малко трябва да поспоим нещата. Малко. Малко. Аз като взема да наливам, понеже съм на чуждо място, не ми се види. Така пак ще го пообъркаме. Така, ще каква пролетна експлозия се получава и тук една. Сега,
Това трябва да му определим и някакъв по-такъв... Ами, да, това ще го сложим после. Искаш ли една чиника? Чиниката. Така, сега. Сега трябва да го прехвърлим, нали сега? Добре. Ето, започваме да го прехвърляме. Тя стана достатъчно голяма. Ето, виждате. Т.е. виждат, драгите зрители, че и с една салата нещата пак се получават. Че да сложим от красотите. Да. Така, тя ще се окаже, че става и за повече от един човек. Т.е. повече от двама. Защото аз си мислях, че те ще стане. С общото ще го сложим. Ето така и да. Усеща се чесънчето вътре. Усеща се чесънчето. Ще сложим малко. Ето така. Много хубавото нещо, като готвя в твоето студио, било то преди, било то сега, е, че нещата стават много красиви. Ето, ще сложим още малко. Дай да сложим вече от другите красоти. Така. Сега мога да сложиш от другите красоти. Ей така. Нека малко съвсем произволно. Пролетта е много хубав сезон, защото дава възможност да сложим много цветни неща. Хем много, хем цветно и да стане много вкусно. Ето сърцевината на марулката. И мисля, че сме готови с салатката. Нещо друго трябва ли? Ами, съжалявам, че часът е неподходящ за водката, но в края на краищата салатата е готова. Домашна ръки или ходи. Само 7 часа, 25 минути, 30 секунди от вечера. Добре, за сега не. Нека нашите зрители да запишат необходимите съставки за тази хубава салата Фернандел, а ние продължаваме след това веднага с следващото ястие. И какво правим сега? Втората рецепта каква е? Аз ви предлагам сега да направим едно нещо като предястие, нещо като мезенце, пак с зеленчуци и с малко гъби. Тук ще кръстим малко постно и това беконче, защото сега е малко пролетно време, не се едат такива неща, но без него някак си не се получава вкусничкото. Така какво ще направим сега? Вземем няколко зеленчука, ние вече сме си ги понарязали, за да не измъчваме драгите зрители с нашето рязане. Ви казахме непрофесионално. Една глава лук, един морков, една малка тиквичка, червена зелена чушка. Всичкото това нещо, наситно нарязано, ще го запържим заедно с бекона след малко. И тази плънка ще напълним в гъбите, които ще сложим на грил тигана. Разликата от другите рецепти, че не слагаме кайма, че не ги слагаме в фурната, а ще ги сложим на грил тигана. Като ги сложим на грил или на скарата. Най-добре, разбира се, това става на скарата. Вече виждате го на открито за барбекю. Виждате го така пушака от дървените въглища, как облива гъбките. Добавя достатъчно вкус към тия красиви зеленчуци, които са запържили вътре. Но и така ще стане. За съжаление няма как да разпънем скарата тук на тази хубава обстановка. Това съм пробвал на остъклената тераса, ние за предпочитание. Ще го повкусим малко с подправчици. Значи хубавото е, че разполагаме тук с един набор подправки. Например, тази мелница за мен е страхотна от няколко вида пипера, така наречения меланж или смес от няколко вида черни пипери. В него виждам, че има и кориандър. Я разкажи малко за подправка. Това е една универсална подправка, която ще сложим вместо солчица. Сега, докато, както се казва, моята асистентка работи, да запържи това, сложи морковчетата. Чакай, че си котлона още не е загрял. И да го засилим, не знам как да го засилим, той не е така. По принцип слагаме най-напред твърдите зеленчуци, защото по-бавничко умекват. Морков, после тиквичката и накрая чушките. Да, тиквичката, накрая чушките, за да не остава така суровия привкус. Той няма да остане, защото те или иначе накрая в тиганчето ще се дооформят. Гъбките не са точно от най-мръвчестите неща, но все пак носят от тия подправки. Хубавото на този пипер, значи аз искам да кажа на драгите зрители, които не се е ползвали, че тук има една предпазна хартийка, която трябва да се махне преди употреба, нали, и после да се рони, защото така се бяха оплаквали някои хора, че не ще да пушите. Няма да пушне, трябва да се махне това нещо, което... Добре, нека да кажем първо, подправката е на фирма Меркури. Подправката е на фирма Меркури с това превъзходно ротмансово синьо и червения надпис отгоре. Тук става една... даже с такава престилка. Това е спомен от времето, когато се занимавах с подправки. Никога няма да ме изостави този спомен с подправки. Така или иначе имам някаква професионална деформация, като вляза в такъв хубав голям магазин, най-напред отивам там, където са подправките. И по стар навик викам, не, тази подправка не е тук, тази не е тук. Гледам нови фирми, които са появили, но все такива да ги намирам тия подправки и продължавам да ги ползвам. Хубавото наистина идеята на това, че това е една група аромати,
Абе, много е хубаво. Много е хубава тази комбинация. И Я вместо сол разкажи да се нещо- ползва това. Да, за наша. Значи универсалната подправка на Меркурий, тя имаше едно друго име преди това. Нашенка, даже зрителите в Габрово я бяха така научили с името Нашенка. Това са Много нови сушени опаковки за подправки, предпочитание нали? вместо сол да се слага от нея. Това е от групата универсални подправки. По европейския бял свят има страшно много такива подправки. Разликата при това, доколкото се спомням, е, че с по-малко съдържание на сол, което е прави по-добра от останалите. И има и други вкусители вътре, но по принцип да речем, че е най-истинската от останалите, които се предлагат на пазара. Точно така. Добре. Другото за тази мелничка, значи мелници много по света, но тази може да се напълни, да се отвори, да се напълни и пак да се работи с нея, а не да е еднократна, защото във време на криза, да. Така, добре се справих, много се радвам. Така, запържаме. Аз през това време мога да нарежа това беконче. Бекончето е разкошно. Нарязвам го последен, защото много бързо пригаря иначе. Даже няма да го нарежа всичкия. Дава си другия аромат бекончето, освен ето така на ситни купченца. Независимо от това, че доста ще се стопи, все таки миризмицата ще се остане и аромата от него. Така, бекончето е готово. Изчакваме да се запържи тези зеленчуци. Да стане плънката и после ще прибавим. Може да сложи тиквичките вече, нека да се задушават там. Много са хубави тия уреди, само че той е прекалено хубав и честно казвам, на мен е проблем с тия как се казва, тъч ли се казваха тия копчета. Да, наистина са много удобни, бързо загряват на мен. Аз, за съжаление, така, тя ми е бяла брадата, но съм малко така традиционалист. С друго си е то, като го штракнеш това копче, да го чуеш, да го видиш как стават нещата, иначе тия уреди наистина са страхотни. Сега слагаме ли подправка тук? Сега е хубаво да сложим малко от тая подправка, за да си поеме солчицата. Бурканчето е много функционално, има два вида дупчици. Така сложи малко, защото това все пак си зеленчуци, които носят сол. Бекона е малко, няма да е достатъчно. Така. Добре, сега запържаме и през това време ще включим... Накрая, преди да махнем плънката, тогава ще сложим от този шарен пипер, за да поемат зеленчуците и от него от всичките миризми. Аз не знам дали драгите зрители са го ползвали, значи освен всички тия черни пипери, които са вътре, черен, бял, зелен и червен, има, мисля, че и кориандър и малко бахар. Общо взето, това са така един венец от подправки, които много отдавна са известни в света и в край на краищата, доколкото си спомням, Колумб е открил Америка в търсене на подправките. Така че това не го казват много често, но това си е негова заслуга. Даже сега, като казахме подправки, мисля да сложим съвсем малко босилечи. Хубаво е, когато има пресен така една саксийка до нас. Мисля, че и това сме го правили някога на саксийка, да откъснем няколко лищчета от босилека и да ги надробим вътре. Аз така малко ще ръсна босилек. Защо слагаш босилек? Какви са вкусовите качества на босилек? Ами става различно. Става различно, Да, става по-свежо. Да, не е става толкова по-свежо. традиционно. Макар че според традициите босилек се слага на паста, босилек се слага на пица. Мисля, че тук също така, добре се съвместява с всички тези зеленчуци. След като запържихме зеленчуците, сложихме бекончето, току-що поръсихме и с нашата подправка няколко вида черни пипери и сега ще започнем да напълним гъбките. Ако плънката ви е много, трябва да сложите повече гъби. Малко трудно се преценяват, значи аз ще започна да ги пълня с една по-малка лъжичка, за да стане по-добре. Да видим така. По-удобно. Ето Тиганът така. също вече е загрял. Хубаво е да загрее, да, тигана. Те гъбките се събират по-малко. Сега мисля, че ще трябва малко зехтинче да капнем на дъното на тигана. Ето ми зехтинчето. Съвсем малко.
Така. Ей така, като направиш 2-3 пъти тигана, аз така го правя вкъщи и той се преразмесва. Да. Много уважавам тия тигани. Така, слагаме другата гъбка и тук една. Сигурно тук хората наоколо в комплекса усещат миризмата, която се носи, т.е. аромата, извинявам се, който се носи вече от нас, т.е. от нашите произведения. Както казахме преди малко, освен че става вкусно, става много и красиво. В края на краищата, виж колко плънка ще се хване в тия гъбки. Ти се притесняваш, че била много плънката. Чудесно. Така по този начин ги напълваме и напълваме гъбките, и може би до 20 на минути те са готови. Те ще умекнат, ще се пуснат сосчето вътре и така. Ето така изглеждат пълнените гъби с зеленчуци. Сложихме бекончето, сложихме всички подправки, изпекохме на грил тиганчето, даже в момента още се пекат някои от гъбките и аранжирахме и сервирахме. Благодаря ти много. Ами аз също благодаря за тази обстановка, за тия хора, които бяха тук. Съжалявам, че няма поредното де в камерата, за да усетят хората аромата на това, което се носи над нас. Но надявам се в един момент и това да стане. Ами освен да кажем на здраве на древните зрители, живи и здравейте. Аз искам тук да ти поканя още веднъж да дойдеш при нас. Не веднъж, винаги си добре дошъл с нови интересни кулинарни рецепти. А вие, уважаеми зрители, не пропускайте неделните ни издания, когато те са по-разширени, с повече рецепти, с наши гости и ние отиваме на гости. Както господин Станчев в момента гостува в нашото студио, така може да го направите и вие. Само се обадете на нашите телефони, които са изписани и съответно ни изпратете ваши предложения и рецепти. Ние ще се свържем с вас и най-интересните рецепти ще може да покажете тук при нас в нашето студио в Търговския парк на ЦБА. С удоволствие ще ги опитаме. Задължително. От мен Станислава Карачерева, приятен ден и до нови срещи.